Здравейте, приятели! В този видеоурок ще се спра върху плагина за коментиране WP Discuss. Това беше обещано още в предния видеоурок номер 40. С това нека да спазим обещанието и да ви представя това невероятно решение за коментари в вашия WordPress сайт. Както виждате, плагинът вече е инсталиран и активиран. Показвам просто как изглежда, за знаете какво да търсите в хранилището на WordPress за инсталиране на плагини. В момента, в който инсталирате и активирате WP Discuss, трябва да се отправите към полето за коментари. То автоматично става по-разширено и освен възможност за модерация на активните коментари, което все още е налично чрез всички коментари, получавате и подменюта, свързани с самия WP Discuss. Кликайки на самия WP Discuss, реално погледнато не се случва нищо особено, затова трябва да отидете на настройки. И това е всъщност основният момент, на който трябва да се спрете при работа с плагина. Нека да кликнем сега и да видим какви възможности имаме за настройване на плагина. Табът General представя генералните настройки. Както виждате, възможностите за настройване на WP Discuss са сравнително приятни и лесни. Най-важното е, че са представени чрез интерактивни чекбоксове под формата на слайд наляво или надясно. В случая, настройките, които съм приложил, като цяло са тези, които са по подразбиране. WP Discuss в момента е разрешен на хоумпейджа. Това е полезно, ако вашия WordPress сайт има нужда от коментари на началната страница. Можете да разрешите втората отметка, ако желаете. Гостите на вашия сайт, това са потребителите, които не са регистрирани, при коментар, ако имейл адресът е задължителен във формата за коментари, тогава от WP Discuss направя една проверка, дали този имейл адрес случайно не е свързан с някой потребител, който вече е регистриран на вашия сайт. И ако открие такъв, да детектне, че това всъщност е потребител с определена роля във вашия сайт, а не е просто обикновен гост. По подразбиране тази настройка е изключена. Също така може да оставите включено и възможността автора на коментара да получи имейл, че въпросният коментар, който е публикувал, вече е одобрен и съответно е публично видим на сайта. Можете също така да пренасочвате първия коментиращ по дадена страница на някъде. По подразбиране той не се пренасочва, но можете да го насочите към някаква конкретна страница и в случая опциите, които виждате, са свързани с WordPress инсталации, които предвиждат онлайн магазини. Можете също така и към някаква примерна страница да го насочите, ако желаете това да се случва. Съветвам ви тази отметка да я включите, ще го направя в момента. Това позволява на плагина да използва PO и MO файловете с цел да извършвате преводи. Предния видеоурок ви показа как чрез помощта на Loco Translate може да преведете WP Discuss. Желателно е, когато извършвате тези преводи, да включите тази отметка за всеки случай. Може за по-големи детайли да прочетете опътването. Последният чекбокс ви позволява да покажете на вашите посетители какъв плагин за коментар използвате и един вид да помогнете на създателите на WP Discuss чрез лека реклама. Нека да запазим настройките. Нека да отидем на втория етап – Comment Form. Тук имате много добри и систематизирани настройки, които са пряко свързани с формите за коментари, които ще имате на вашия сайт. Нарочно ги използвам в множествено число, защото както малко по-късно ще се убедите, WP Discuss ви позволява да имате различни форми. Може да скриете хедър текста. Може да покажете logged-in username-а заедно с logout линк на главната форма за коментар. Следващата настройка е много важна. Тя казва колко време трябва да се държат креденшалите за гост коментаторите под формата на бисквитки на вашия сайт. Подразбиране, тя е настроена на минус едно, което, както виждате в описанието, означава, че ще ги държи на практика вечно.
изпитката, която ще се сетне, ще бъде с много дълъг период на валидност. Наистина отговаря на определението неопределено. Но по смисъла на новия регламент за защита на лични данни, за който имам статии в OptiBG, е желателно да намалите този период, защото все пак бисквитките, които ще бъдат настроени от формата за коментари чрез тази настройка, съдържат име, това най-вероятно ще бъдат реалните имена на коментиращия, освен ако не ги инструктирате да запазят нещо друго, както и имейл адрес, което също се класифицира като лична информация. Затова най-добре да зададете друга стойност, която е различна от минус едно. Най-добре тази форма да бъде, най-добре тази стойност да бъде 0, което означава, че бисквитките вече ще бъдат с характер на сесийни бисквитки и в момента, в който потребителя затвори браузъра, те ще изчезват, няма да се пазят в неговата история и на практика нямате ангажимент да мислите за предпазване на лични данни, които така иначе вече са изтрити. Нека да го направим това още сега. Можете да зададете някаква минимална дължина за авторското име за гост коментарите. Оставяме тези настройки под разбиране. Долните също ги оставяме под разбиране. Това е дължината на текста в полето за коментар. WP Discuss генерира кепча, което ви позволява да се предпазите от спам атаки. Много добра функционалност, която е вградена в самия плъгин. Аз лично съм очарован от нея. Имате възможност да изберете дали това да бъде чрез сесия на бисквитка или чрез файловата система. Аз лично предпочитам файловата система, защото просто спестяваме на бисквитка по-малко. Но и в другия вариант кепчета ще работи безпогрешно. Можете да позволите quick тагове, което ще позволи да се появи on-click бутон, който вкарва HTML в формата за коментари. Подразбиране тази настройка е изключена. Можете да конвертирате URL към HTML автоматично и да позволите редактиране на коментара в определен брой минути, като можете да го забраните окончателно или да го направите на практика вечно коментара да може да бъде редактиран. Нека да го оставим под разбиране и да запазим настройките. Преминаваме към следващия етап, който е свързан с списъка с коментиращи. Като цяло, най-важното нещо, което трябва да обърна внимание, е, че WP Discuss има за цел да стимулира наистина дискусията във вашия сайт, което ще породи повече коментари, по-голяма ангажираност между посетителите. И на практика има предвидена форма, която позволява гласуване на коментар. Съответно, може да подреждате коментарите по гласове, както виждате от тази отметка и така нататък. Другото, което е, плъгинът е оптимизиран с цел да позволява максимално бързо зареждане за вашия сайт. Т.е. създателите са помислили за SEO частта. Може да зададете Load More бутон или Lazy Load коментарите чрез скролиране. Както прецените. Аз лично предпочитам Lazy Load опцията, но и с Load More бутон също е доста добре. Реално погледнато, ако имате много коментари с цел да се зареди страницата по-бързо, ще има един бутон, който трябва да бъде кликнат и едва тогава ще се покажат повече коментари. Съответно, следващата отметка ви позволява да редактирате колко думи трябва да бъдат изписани преди да се появи линкът за прочетите повече. Разни настройки, свързани с компонентите за коментарите, възможност да скриете бутоните за вот, може да изберете тяхната визия, съответно палец нагоре и палец надолу е подходящо, съветвам ви да изберете него. Имате възможност да зададете и други настройки, както можете да добавите и share бутони, ако желаете посетителите и коментиращи също така, да могат да споделят
конкретен коментар в социалните мрежи. Ако кликнете на някой от тези бутони, бутоните ще изчезнат. Което означава, че няма да, нито един от тях да бъде показан. Но нека да оставим този за Facebook и за Twitter. И ако съответно може да въведете ID на Facebook приложение, ако имате такова, с цел да работи по-коректно. Може да публикувате рейтинги и също така можете да скриете URL-а за профила. Нека да запазим настройките. Live Update. Като цяло ви съветвам да оставите тази секция от настройките, както е подразбиране. Все пак я разгледайте, когато инсталирате плагина. Важна секция е тази за абонамент. По принцип WP Discuss може да стимулира посетителите да се връщат на вашия сайт, като изпраща имейли за тези, които се абонират за коментари, последващи отговори. Но това означава, че плагинът трябва да запазва лични данни, т.е. имейл, адреси и имена някъде. Ако това не ви притеснява, оставете настройките в подразбиране. По този начин плагинът ще ви позволи да изградите на една голяма общност от посетители. Съответно може да изберете дали метката за абониране да е сложена автоматично или не. Няма какво друго да правим. В този етап нека да преминем към таба Styling. От тук може да промените визуалната настройка на формата за коментари. Имате доста възможности за въвеждане на цветове, както и Custom CSS поле. Нека да ги оставим за сега така. Следващия етап се спира върху кеширането на GraVatar изображенията. Това са аватари за гост-потребителите, които имат регистриран имейл в GraVatar. Или просто да се показват някакви картинки за гостите. Може да разгледате тези възможности или да ги оставите по подразбиране. Следващото тапче ви позволява да интегрирате WP Discuss с някои от по-популярните решения за WordPress чрез добавяне на специфичен код към Functions.php. Виждате възможностите. И последният тап е свързан с добавките, които като цяло са платени. Може да закупите различни добавки и по този начин да разширите възможностите на WP Discuss почти безкрайно. Но този видеоурок се спира само единствено на базовата функционалност, която е абсолютно безплатна. Все пак разгледайте добавките, защото може да откриете нещо полезно за вашия проект и съответно да го закупите и инсталирате. Нека сега да преминем към секцията с инструменти. Имате възможност за експорт и импорт на опции. Това е полезно, особено ако ще прехвърляте съответни настройки от един сайт на друг. Добавките са отдадени като подменю в WP Discuss секцията от секцията за коментари, където ви дава допълнителна възможност да научите повече за добавките и съответно да закупите някои от тях. И нека да отидем до най-важната след опцията за настройки секция, а тази за създаването на формуляри. Виждате дефолтната форма. От бутона Add New може да добавите и нова. И нека да редактираме тази, която е по подразбиране. Първо може да изберете език, на който тя да бъде. Може да я и кръстите да промените името й. Имате възможност също така да добавите и Custom CSS отстрани. Може да спрете коментирането за определени роли, ако желаете. Може да забраните на гостя коментират при необходимост. Барът, който е свързан с опциите за абониране за коментарите, това, което се влияе от табът, който показах в секцията за настройки, може да бъде скрит от тук. Текстът, който се показва над формата за коментари, може да бъде променен с нещо по ваше желание. Може да изберете къде да се показва тази форма. Съветвам ви да оставите за публикации за страница, да махнете от атачмент. Можете също така да пуснете тази форма за коментари на конкретни постове, като посочите тяхното ID,
пълностите тук са примерни. По този начин, ако имате повече от една форма, създадена чрез секцията за формуляри, можете да имате различна форма на различна страница, което е много добра функционалност. И как се изгражда самата форма? Всичко е чрез drag and drop. Може да добавяте редове, може да добавяте и секции, може също така и да ги размествате. Ето, примерно в момента сега може да сложа имейла да бъде на първо място вместо името. Тези, които виждате и са оцветени съответно с зелено, са задължителните полета, които трябва да присъстват. Това обаче, че са задължителни, означава, че просто не мога да ги изтриете. Ето, примерно, ако кликна на имейл и кликна съответно, получавам нотификация, че не мога да изтрия поле, което е по подразбиране. Но може да допуснете възможност за анонимни коментари, като отидете тук и премахнете отметката Field is required. По този начин ще може да допуснете анонимни коментари чрез WP Discuss. Също така, нека да видим Name. Name също може да бъде направено като незадължително. Ако наистина искате да допуснете изцяло анонимни коментари, не се тревожете, няма да бъдете нападнати от спам, защото кепчета ще бъде активна и ще ви предпазва. Също така, както за имейл и за останалите полета, може да въведете кратко описание, което се появява чрез иконка, и при маусовър върху тази иконка посетителите ще могат да виждат съдържанието, което опишете в секцията за description. Уебсайт може да бъде скрито, като премахнете тази отметка. Ако го оставите, също така може да напишете и някакво описание. Характерното е, че всички полета в WP Discuss използват фонт 8. Виждате иконката, тя е дисплейната и съответно е написано нейния код от фонт 8, за да бъде визуализирана. Може да промените иконките, което е още по-хубаво. Нека сега да добавим един нов ред. В този ред може да добавяте нови полета или към съществуващи две секции чрез знака за плюс може да добавяте ново поле. Нека да го добавим в новия ред. Виждате възможности. Може да добавяте текст, number, URL, date, color, text area, single choice под формата на радио бутон, multiple choice под формата на checkbox, select и rating. Нека да добавим един чекбокс, който ще го кръстим консент въз основа на изискванията за новия регламент за личните данни. Там в статията за коментари, която има в OptiBG, съм обърнал внимание, че е необходимо да изисквате всеки път съгласието от вашите коментиращи преди да приемете съдържанието на техния коментар. Отново може да въведете някакво кратко описание. Съветвам ви за чекбокса, който ще приема съгласие, да премахнете тази отметка, защото в противен случай за всеки коментар ще бъде визуализирано публично, че посетителя се е дал съгласие. Това е желателно да го виждате вие, когато модерирате коментарите. Полето трябва да бъде задължително в нашия случай и го предоставяте не само на главния коментар, ами на отговорите на този коментар. Тоест на практика всеки един път, когато някой тръгне да пише коментар, без значение дали е основен като нов коментар или отговор на друг коментар, той трябва да кликва на този чекбокс да дава съгласието си. Add to form. Тук може да зададете стойностите, това забравих, тъй като това е multiple checkbox. То ще създаде множество чекбокс кутии. В нашия случай ни трябва само едно, което ще го кръстим consent отново. Даваме add to form. Виждаме, че то се запази. Нека сега да обновим тази форма и да видим как изглежда на нашия сайт. Примерно тази тестова публикация. Виждате, че този чекбокс е в нов ред. И тъй като аз в момента съм логнат, не са показани всички полета. Затова нека да ви покажа как ще изглежда, като изляза и се върна към сайта. И ето, по този начин виждате как ще изглежда формата за нерегистрираните потребители на вашия сайт. Има кепча, която може да бъде променена всеки път,
чрез кликване на бутона за рефреш. Кликайки на пост комент бутона, виждате кои полета са задължителни. В случая сме оставили консент да бъде задължително чекбокса, самото съдържание за коментара, както и кепчета, името и имейла не са задължителни, т.е. може да бъде публикуван анонимен коментар по този начин. Виждате отдолу и subscribe бара, който дава възможности за уведомяване по имейл. Тук съответно трябва да бъде вписан имейла. За нови последващи коментари и нови отговори на коментари на коментиращи. На практика това е всичко, което трябва да знаете за базовата функционалност на WP Discuss. Както виждате, това е един наистина чудесен плагин. Определено е бил един от топ плагин за 2017 и лично според мен ще продължи да бъде в топа и в бъдещите години. Аз лично съм се доверил на него за optibg.com, така че ако желаете, може да го изпробвате и вие. Това е, приятели, ако имате някакви въпроси, не се колебайте да свържете с мен по един от начините, предоставяне на страницата за контакт на optibg.com или чрез коментар под това видео, независимо къде го гледате, на сайта или в YouTube. Благодаря ви, приятели, и до нови срещи!